На какво отдаваш тази тежка загуба? Ами, честно казано, две мои грешки, такива индивидуални. Оттам нататък матчът беше равностоен. Изпуснахме второто по време шансове да върнем един гол. Те пак удариха града, така че за коренна загуба ще си вадим за така, изводите и ще противодействаме в реванша. С оглед на последните матчове на Левски, очаквахте ли по подобен начин да играят, тъй като натрупаха няколко загуби? Ми, аз не съм видял как са играли. Те си играят по един и същи начин, както споменах. Две грешки, които няма как да се предвидят. Това е смисъл. Аз си поемам отговорността и от тук нататък продължаваме да работим, така че да направим в реванша нужното, да вкараме три гола. Прави ти чест, че признаваш грешките си, но пък от повечето ръководители в отбора мнението бе, че в целия отбор е липсвало мотивация, сърце. Имаш ли нещо такова? Не мога да кажа така тотално, че не сме имали желание. Напротив, няма как да нямаме желание в матча срещу Левски, вечният съперник. Залогът е много голям. Давахме каквото можем. Така, борихме се, просто играта не спореше. И по едно време може би така ни падна и гарда и се оголвахме на моменти, фащаха ни контратаки. Така че много са причините. Повтарям още веднъж, те първо ще анализирам. Има ли психологически проблем в отбора? Не, няма никакъв психологически проблем. Напротив, настроение сме, не се създава някакво напрежение. Просто това е футбола. Виждате, че трябва да сбъркаш, за да може другия да вкара гол. Другия път се надявам ние да се възползваме от техните грешки. Може ли загубата от Лудогорец да ви е повлияла днес? Защото наистина нямахте агресия, не беше този отбор, който играеше преди. Психологически може би има нещо в главите ни, но не е проличало през седмицата, докато се готвихме за този матч. Така че не мисля, че това е проблема психологическа или нагласата за матча, напротив. Както казах, играта не спореше. Как ще успеете сега да се вдигнете след тази неприятна поредица? След 3-4 дни имаме матч, трябва да победим и от тук нататък да не бъркаме повече, лесно. Има ли шансове за реванш? Разбира се, че има, ние сме оптимисти и ще направим много интересен реванш, обещавам.